държава си на своите закони и се изисква от гражданите да имат лични документи, както и за самоличност, шофьорски книжки и така нататък. Това ни разкрива Божие Слово, че за да бъдем граждани на небето, трябва да имаме документ за там. Трябва да имаме паспорт. Господ Исус беше изпратил учениците си и те се връщат радостни и казват: Господи, в Твоето име и духовете ни се покоряват. А Той им казва: не се радвайте, че духовете ви се покоряват, но се радвайте, че имената ви са записани в книгата на живота. Това е много съществено, много важно. Кога става това записване? И как става? Божие Слово ни разкрива. Чрез покаяние и вяра в нашия благословен Господ Исус Христос, ние получаваме този нов живот, вечен живот и ставаме жители на небето. Искам да прочета, така ми е на сърце, за апостол Павел, за 26 глава на Деяния на апостолите, където се описва неговото свидетелство. Още на други две места, Деяния на апостолите 9 глава, Деяния на апостолите 22 глава и тук в 26 глава се споменя, се описва, той лично говори за своето обращение. От 8 стих ще започна на 26 глава. Защо се смята между вас за нещо невероятно, че Бог възкресява мъртвите? И аз си мислих, че трябва да върша много неща против името на Исус Назарянина, което и върших в Йерусалим, понеже затварях в тъмници мнозина от светиите. Като се снабдих с власт от главните свещеници и за убиването им дава глас против тях. И като ги мъчих много пъти по всички синагоги, стараех се да ги накарам да хулят. И в безмерната си ярост против тях ги гоних даже и по чуждите градове, по която работа, когато пътувах за Дамаск с власт и поръчение от главните свещеници, попладне царю, видях на пътя светлина от небето, която превишаваше слънчевия блясък, и усия мен и тези, които пътуваха с мен. И като паднахме всички на земята, чух глас, който ми казваше на еврейски: Савле, Савле, защо ме гониш? Трудно ти е да ритеш срещу остен. И аз казах: кой си ти, Господи? А Господ каза: аз съм Исус, когото ти гониш. Но стани и се изправи на краката си, понеже за това ти се явих, да ти назнача служител и свидетел на това, че си ми видял, и на това, което ще ти открия. Като те избавям от юдейският народ и от езичниците, между които те пращам, да им отвориш очите, за да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога, и да приемат прощение на греховете си и наследство между осветените чрез вяра в мене. Затова, царю Агрипа, не бях непокорен на небесното видение. Често пъти апостол Павел прибягваше към този силен аргумент, личното свидетелство. Обвиняваха го, викаха, тълпата викаше: той не заслужава да живее, да се махне такъв от света. Той казваше: аз бях ревнител като вас. И им казваше какво е вършил. И дори пред оканици той казваше: ако искат, може да потвърждат иудеите, че това е така, че аз съм се снабдил с писма от главните свещеници. Личното свидетелство, без него, както казахме, не можем да влезем в небесната страна. И то трябва да има потвърждение от живота. Павел беше веднъж Савел, а сега Павел. Хулител, гонител и пакостник. Не съм достоен и апостол да се нарека, защото гоних Божията църква. Какво е това лично свидетелство? Да имаме лично преживяване, лична среща с Господ Исус Христос. Тогава целият Нов Завет не е бил написан и Господ е избрал този начин. В негова власт е да употреби един или друг начин, за да доведе една душа до съзнание за вина, за грях и да я приведе в спасение. Господ се яви по този начин на Савел. Попладне, по обяд, когато слънцето е в зенита си, тогава блесва светлина от небето, по-голяма от слънчевия газ. Да, и всички паднахме на земята.
те се припокриват описанията. В 9 глава, в 22 глава се казва: другарите ми видяха светлината, но гласа ни чуха, защото той беше лично за Савел, на еврейски. Ни каза: Савле, Савле, защо ме гониш? Когато ние се здобиваме с този документ, да го кажем, ние трябва да имаме откровение от Бога. Лична среща с Господа. Трябва душата ни да бъде осветлена от Неговата светлина. Ние трябва да търсим същия начин да ни се яви Господ. Но светлината на благовестието трябва да огрее нашата душа. И първото нещо, което ще ни каже Господ, като грешници, е: защо ме гониш? Защо си против мен? Защо ме не познаваш? Аз си мисля, че ако 9 глава се казва: Савел още дишаше заплашване и убийство. Той е дишал такъв въздух, такава омраза, такава ненавист към християните. И здобил се с писма, с глас, той отиваше да връзва и казва: в голямата си ярост, чрезмерно ги гоних и по други градове. И в голямата си ярост ги карах, по възможност, разбира се, да хулят. Едва ли истинските Божи чеда са се склонили да похулят своя Спасител. Но той бил толкова зъл в намеренията си, но му се явява не някой, не този, на когото той мисли, че на еврейският Йехова или Яхве, а му се явява Господ Исус. Исус. За всички знаем, че той беше разпнат, умря, и учениците му го откраднаха. Той вярваше в тази лъжа, която се разпространява и до днес. Но сега той не говори от небето: аз съм Исус, когато ти гониш, но мъчно ти е да риташ срещу устен. Устена е инструмент, който има остър връх, и дебелата кожа на вола и на осела може да пробие и може да го накара да върви напред или да се придържа към браздата. А устенът го направлява стопанинът. Бог може, той има начини да употреби какъв ли метод, начин, за да може да събуди съвестта на човека, да може да съживи мъртвият му дух. Аз съм Исус, когато ти гониш. Значи не е това, в което аз вярвам, е вярно, а в това, че той не само умрял, не са го откраднали, ами той е възкръснал. И сега е на небето, той се е възнесъл. И светлината нахлува в неговата душа. И в него идва вярата. Идва смирението. Какво да стори Господ? Трябваше светлината на благовестието да огрее неговата засветена съвест, неговата воля. И тогава той казва: какво да стори Господ? Настъпва промяна. Ето това прави Господ. Ето това прави благовестието. Тази светлина заслепи Савел за земния живот, за земните планови намерения. Той може би щеше да бъде един бъдещ началник на еврейския народ и осветли, прогледна духовно. Очите на сърцето му се отвориха. Едните очи се затвориха за този свят, отвориха се очите на сърцето. Ето това прави благовестието. Какво да стори Господи? Господ можеше да го натисне, да го смаже този човек. Той заслужаваше. Защото е казано: който докача вас, докача зенец и малкото ми. Той заслужаваше да бъде наказан. Ние не сме ли заслужавали за нашите грехове да бъдем наказани? На Господ показва велика благост към нас. Така, нужно ми е Господ Исус да ни се открие. Той се открива чрез Словото. И онези души, които не са преживели лична среща с Господ, нямат лично свидетелство, нямат документ за небето, сега имат възможност да се здобият с такъв. Божието Слово ни приканва: сега е време, сега да се снабдим с този важен документ, личното свидетелство. И това лично свидетелство има печат. И този печат е печата на Святия Дух. И Божия Дух свидетелствува на нашия дух, че сме Божии чеда. Може да не атакуват, може да не казват: как е възможно това, на какво основание ти имаш тази сигурност, увереност.
Божий дух, свидетелство на нашия дух, че сме Божии чеда. И този, който е хулител, гонител и пакостник, Господ как го употребява? 18 стих, прочетохме, да им отвориш очите чрез благовестието и да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога и да приемат прощение на греховете си и наследство между осветените чрез вяра в мене. Господ да ни благослови и да му бъдем верни.